Приятели, продължавам разговора за къщите за тъщи, къщите за гости, които на практика са едно прекрасно средство за преточване на европейски фондове към лични, фамилни, семейни или партийни джобове, дори ако щеш. Конкретният повод за разговора ми е да поканя Митко Стоянов, да го поканя за разговор, Митко Стоянов от Бивол, част от екипа на Бивол. Това е един репортаж, който излезе, не знам точно кога, но аз го забелязах малко след разговора ми с Наско Чобанов по отношение на същия този проблем, апартамент гейт и къщите за тъщи или къщите за гости с европари, с евросредства. Стори ми се, че не бях забелязал, признавам, прочитайки след това коментара на страницата на Биво, разбрах, че всъщност този репортаж е непълен. Ако говорим за непълен репортаж, при условие, че Биво са изнесли достатъчно обстоятелства около тази къща, конкретната на родата, на сродниците на Карадея, нашия лидер, лидера на ДПС, тогава имаме две възможни хипотези. Първата хипотеза е липса на професионализъм, което включва и липсата на желание да се позовеш на източника, а втората хипотеза е съзнателно манипулиране на фактите и прикриване на факти и обстоятелства. За мен втората хипотеза ми се струва малко по-валидна на фона на това, че репортер на BTV беше допуснат в къщата за гости на въпросния, забравих му името, нали, сродник на Мустафа Карадая. И от тази точка ми се иска да започнем разговора с Митко Стоянов от сайта Биво. Правилно ли са моите наблюдения? Мисля, че си го гледал този репортаж. Какво изпуснаха или какво спестиха, ако говорим за съзнателно прикриване на факти, колегите, вашите колеги, разследващите журналисти от BTV? Самия факт да наречеш някой разследващ журналист, вече е да го натовари с много голяма отговорност, професионална. За съжаление, разследващата журналистика не е много популярен жанр в мейнстрим медиите, в частност и в BTV. Тук е моментът да изкажем горещи благодарности на колегите от BTV, че използват много активно нашите разследвания, публикуват информацията, препечатват нашите материали, обличат ги в кадри. Само че е логично, когато вършат тези дейности, да цитират. Професионалната етика, професионалният морал изискват да се цитира. Аз гледах материала в сутрешния блок на BTV. Признавам си, не следи активно мейнстрим медиите, по простата причина, че почти няма какво да се научи от тях. Те изгледах този материал целево и бих казал, че той е нещо като демо-версия на нашето разследване. Късна демо-версия. Ранна по-скоро, ранна, защото в ранните демо версии изправяш дефекти, нали? А в късната се предполага, че си много по-близо до официалния релиз. Не, защото е последваща. Закъсняла, може би, да, закъсняла демо версия, да, окей. Когато говорим за къщите за гости в Борино и за роднините на Мустафа Карадая, трябва да подчертаем, че неговата балдъза за тие Кара Ахмед, съпругата на кмета на Борино, която е сестра с Джеврие, съпругата на Карадая, е намесена в 4 проекта. Тя присъства документално в 4 проекта за къщи за гости. Знаеш ли, означава няколко постройки. Може и да си неподготвен, защото, нали, не си длъжен да знаеш всичко, нали, в сърцето си, както казват. За каква сума става дума общо? Ами сумата е приблизително от това, което аз помня, може би около милион. Говорим за два проекта на приблизителна стойност около 400 хиляди, още един за 100 и няколко, може би надхвърлям милион сумата. Тоест, ако го преведем на разговорен език, така че хората да разберат, да си роднина или сродник на лидер на политическа партия в България, в частност говорим за ДПС, означава, че много лесно ще имаш достъп до милиони кусур, нали, милиони отгоре, европейски пари, и лева да предполагам. Да, са били скромни в това усвояване. За никой не е тайна, че Министерството на земеделието и в частност Държавен фонд земеделие са запазена територия на ДПС. Те кадруват там, те решават
как ще се изразходват тези средства. Не случайно покрай оставката на Порожанов се заформи много горещ обществен дебат и имаше, според мен, най-адекватната реакция беше на Христо Комарницки. Карикатурата, с която показва как Бойко е готов да приеме оставката на... А, извини, и двамата звънят на Доган. И двамата звънят на Доган. Да. И Доган вика идиоти такива. Добре, че имаме силата на сатирата и на карикатурата, за да си кажем истината. Но ние тук говорим за един много системен дефект. Борино изобразява начина, по който функционират голяма част от малките общини. Общи го. Да. За тези, които ни гледат, общи го. Имаме един политически лидер, какъвто е очевидно Мустафа Карадея. Този политически лидер има съпруга, съпругата има брат и сестра. За тези, извинявай, че те прекъсвам, за по-претенциозните наши зрители, ние с Митко нямаме съмнение, поне аз, нали, мисля, че и той ще се съгласи с това, че Карадея е просто едно прокси на нашия лидер, почния председател на ДПС, господин Доган. Всъщност, неговото израстване, неговия възход започна по време на онзи атентат. Също Ахмед Доган. Да. Карадея се оказа малко по-бърз от всички служители на НСО и беше първият, който достигна до атентатора. Това беше неговия... Това съм го пропуснал, признавам. Ами, показва, че подготовката на Карадея неколкократно надхвърля тази на служителите на НСО. Ако видим... Или информацията, с която разполага. Според мен беше спонтанна реакция. Спонтанна. Аз не съм очарован от нивото на Националната служба за сигурност. Да. Нали, няма да коментираме факта, че 1200 човека получават един сериозен бюджет, за да охраняват хора, които най-често нямат нужда от охрана. Предимно такива като Ахмед Доган, като Делян Пеевски. Аз не мисля, че трябва да се плаща от бюджета, за да бъдат охранявани такива лица, но това е моето лично мнение. Претворяваме идеята за преторианците с НСО. Това е моето лично мнение. Но да се върнем. Да, имаме темата. Този титан на политическата сцена Мустафа Карадея. Имаме неговата балдуза и неговия шурей. Неговия шурей се казва Гютен Кючук. От своя страна в един от останалите проекти за къща за гости пък фигурира неговата съпруга. Фирмата на Гютен е абонат за обществени поръчки в община Борино. Абонат имаш ли, че се повтаря много често? Много често, да. Освояват, виждаме, че са усвоили около 3 милиона. Ако не греша, нека да погледна да бъда коректен. Усвоили се една сериозна сума. 3 милиона и половина през фирмата Виденица 2004. Това са едни сериозни пари. Отделен въпрос е, че Борино е една относително малка община и сигурно има най-много къщи за гости на глава от населението. Това също не е за пренебрегване. Като повечето от тези глави са, доколкото разбирам, роднини, сродници и близки на нашия лидер. Да, една голяма част от главите. Жителите на Борино са в родствени отношения с хора, които са фактори в ДПС. Искам ли се да развиеш малко повече тезата си, че тази община Борино е снапшот, една малка така, моментна снимка на цялостното състояние на нещата в България? Да започнем от там. Сред всички общини на ДПС, това е общината, в която има най-много, най-голямо усвояване на европейски средства на глава от населението. Сумата е близка, малко по-малка, но е близка до големи общини, като сега да не е да не допуснат грешки. Сравним от други сравними общини. Да. Примерно като Кърджали, като пред това в тези общини има реализиране на големи инфраструктурни проекти. И тези относително по-големи общини с видимо по-големи проекти усвояват колкото малката община Борино. Приблизително идентична сума. За съжаление не съм подготвен с материали. Да, с конкретни материали. Не си длъжен с конкретни. Иначе бих мога да говоря по-конкретно. Но тази община, която на практика няма някакво
значение от гледна точка на инфраструктура, от гледна точка на производство на електроенергия, водни централи и така нататък. Тази община се оказва един много крупен бенефициент на европейски средства. Сигурно е национален рекордьор по къщи за гости. За да бъдем честни, ще трябва да отбележим, че и предходният кмет, който не е от ДПС, също е бенефициент по програмата за развитие на селските райони, също притежава къща за гости. Така че това е системен дефект. Но за нас е фрапиращо. Много дълго време бяхме критикувани, когато варихме къща за гости, ми няма нищо за ДПС. Истината е, че информацията за ДПС достига до нас по-трудно. Хората в районите, в които управлява ДПС, са по-наплашени, смачкани. Тоест по-феодализиран електорат и за това по-трудно изтича информация, да, разбирам. Но с малко повече усилия, както се вижда, тук не сме. Това е изцяло документална проверка. Искам и се да те попитам нещо в тази посока. Моите първоначални две хипотези. Умишлено или непрофесионално, несъзнателно пропускане на тези факти, за които ти казвам. По-дълбоката роднинска връзка, тези други 3 или 4 проекта, в които роднините и сродниците на Карадая са въвлечени. Валидна ли е хипотезата, че като бъдат спестени тези факти, и за мен е поразително, признавам, не знам как работи разследваща журналистика, но когато разследваш някого, нали, бяха допуснали там, показваха едни легла подредени като за гости буквално. Това беше странно за мен, че се е допуснали, нали, вътре в къщата тази репортерка. А те, примерно, съм сигурен, че няма да те допуснат. Или Наско Чубанов, или Адаша Йорданов. Нали, няма да ви допуснат в тези къщи. Някак си не сме любимци, така е. Да. Та въпросът ми е, нали, да го завърша въпроса, извинявай. Не е ли така, че, как да го кажа, валидна ли е хипотезата, че по този начин може да бъде изпран въпросния човек и неговите близки, и неговото обкръжение? Ами не, защото този материал, този репортаж, аз не би го нарекал разследване, просто вече ги преразказват част, малка част от нашето разследване, с което те отново са се запознали няколко дни по-рано. Не бих казал, че изпира по някакъв начин, да, имиджа на баджанака на Карадая. Или да, тези да, сложни думички. Сложни роднински връзки. Честно прави на колегите, че все пак се опитаха да вземат мнението на Карадая по темата и успяха да притиснат едни доста неприятни за мен политически фигури. Това им прави чест. Но въпреки това нещо остава недоизказано пред зрителя на една аудитория, на една телевизия с аудитория несравнимо по-голяма от, примерно, моя Facebook профил или без да ви уважавам от, нали, от Биво. Ами, всъщност е спорно. В последните години телевизиите боравят с така наречения шер. С дял от зрителите. Но те не искат да боравят с абсолютни цифри, защото ние виждаме те говорят с проценти винаги, да, един много рязък спад на аудиторията, на хората, които гледат телевизия. Включително и BTV, и Нова телевизия. Ето такъв тип репортажи отблъскват зрителя. Защото те не са обективни. Първо, не се посочва източника на информацията, което е задължение на журналиста. Да не цитираш е форма, освен на нисък професионален морал и на непрофесионализъм. Защото ако ние сме допуснали грешка, BTV, ползвайки нашата информация, заблуждават зрителя. Да. Те не информират, не се цитира само поради авторското право. Цитира се поради правото на зрителя да знае кой е заложението на журналиста информация. Да го информира, да. Това задължение на BTV в случая не е изпълнено. И това не е прецедент. Това е масова практика. Тоест, ти си малко по-снисходителен и за теб това е просто липса на достатъчно сериозно професионално отношение. Аз съм бил достатъчно дълго време в телевизия, работил съм тази работа. Да, разбирам. Най-вероятно, колегите са ги натискали за репортажа в сутрешния блог, докато темата е актуална.
и не са могли да се справят и да направят един обективен материал, който да включва поне цялата информация, с която се разполага. Разбирам. Чест ти прави, че се отнасяш, как да го кажа, в добрия смисъл на думата, менторски към хората. Нека не бих казал, слушат. Че се отнасям менторски. Бих казал, че опознавам слабостите на този тип работа, понеже аз съм работил много дълго. Това е тежък труд. Пътуваш, пътувате... Рискован, трябва да го признаем и рискован. В техни случаи не. Добре, питам ти. Ти видял ли си някакъв голям разкрит? Сериозно разследване, направено от BTV или от Нова телевизия в последните 3-4 години? Ми, без да съм със сигурност капацитет и някакъв авторитет, който трябва да бъде цитиран безусловно, нямам спомен. Така е. Истината е, че в последните 5 години, в моите очи, телевизионната журналистика в своя разследващ формат запада. Запада поради ред причини. Изместваме се постепенно към състоянието на медиите. Защо се случва това? Ами, когато една телевизия е сложена на тезгяха и се продава, тя е много внимателна. В моментната ситуация, моето мнение е, че ако не е друго, независимо от нивото на техния професионализъм, независимо от начина или от усещането им за собственото им величие, BTV се позволяват да тиражират информация, която, например, Нова телевизия не тиражира. Имаш предвид, въпреки всичко, имат смелост и кораж да говорят за чувствителни тайни. Да, имаш... Давам следния пример. Те си позволяват да цитират нашата информация, без да цитират източник. Това, колкото и да е порочно само по себе си, не е чак толкова зле. Защото все пак достига до една по-различна аудитория. Разследващата журналистика е тежък жанр. То може да бъде, извинявай, че пак ще прекъсна, но то може да бъде интерпретирано и така. Все пак, като се позовеш, това е вид застраховка. Не го казвам аз, казва го друг колега. В случай няма нужда от застраховка. Всичко е документално, изрядно. Нещата се виждат с просто око и е ясно, че ситуацията е такава, каквато сме описали. Добре. Обидно е за нашия труд, защото ние сме работили седмици наред, търсили сме, валидирали сме, проверявали сме и в един момент някой взима информацията на готова и претворява. Тук е момента да кажа, че в линк под това видео ще намерите препратка към сайта на Бивол с опцията Данък Бивол, така наречената, което означава преведено на разбираем и правилен език. Означава всеки, който желая, може да удари на рамо и да подкрепи Бивол с някакво систематично, периодично или еднократно дарение за тяхната журналистическа и разследваща дейност. Друг въпрос за състоянието на медиите днес. Защо, айде, продават се? Каква друга причина може да има за това, че масово у хората, и това не е субективно възприятие, това е почиващо върху реални факти и обстоятелства, усещане или по-скоро мнение, че медиите в България сякаш не са това, което би трябвало да бъдат. А сега никой, каквото да ти говори, винаги става дума за пари. Добре. Медиите в България имат няколко източника на средства, от които се издържат. Един от тях е рекламата. Рекламният пазар в много голяма степен е владян от Делян Пеевски. В голяма степен правителството разпределя едни крупни суми. Не искам да влизам в конкретика, но... Говорим за 7, 10, понякога и по-голяма цифра. Милиона? Да, 7-10 милиона, с които това те рекламират... На годишна база, да. Рекламират различни европейски програми, различни дейности на правителството. Можем ли да го преведем това, ако имаш представа, разбира се, защото това предполагам, че е много професионална, така тясно професионална икономическа информация, но 10 милиона сравними с бюджета на една телевизия, да речем. Какво означава това? За да добия представа хората, които ни гледат, реално за какъв мащаб става дума? Имаш ли представа? Ами в различните медии работят големите телевизии. Няма да говорим за БНТ с техния разпочитат. Да, те имат 80 милиона, защото да годишен бюджет заедно с БНР. Да, заедно с БНР. Когато гледаме продукцията на
новините на БНТ, се чудим къде са всички тези хора. Но защо не? Всъщност това е едно много валидно сравнение. Ако правилно си спомням, че става дума за 80 милиона годишен бюджет на БНР и БНТ, това означава 40 милиона на всяко едно, грубо го делим. Не, така. Дори тези 8 милиона, те са 8 милиона са достатъчно количество пари да издържаш БНТ, да издържаш месец и половина. Ето за такъв мащаб годишно става дума. Разбираш ли какво напред? Не, тук е много сериозна бюджетна разбивка. Тук има поддръжка на техника, има, особено БНТ имат студия навсякъде. Има регионални телевизионни центрове, Пловдив, Варна, Бургас, Благоевград, една сериозна кореспондентска мрежа, автомобили, камери, които са стандартни. В последните години, разбира се, прочупиха нещата, но с сайтове, с канали, които излъчват спорт, предполагам, че нова телевизия също сигурно има щат над 1000 човека. Не мога да знам. Няма как. Никога не съм го поставил за цел. Но значима е сумата. 8 милиона годишно или там 10 милиона годишно е достатъчно сериозна сума. Не знам дали си спомняш, когато Ани и Виктор напуснах BTV за да отидат в нова телевизия. Тогава се коментираше една сума от 7 милиона, които BTV няма да получи заради критичното си отношение към кабинета Орешарски. Ага, ето това е нещо също измеримо. Да. Ако тук говорим в случая за слухове. Да. Така че тук говорим за пари, за нещо друго. Друга причина, значи продаваш пари, които отиват от европейския и държавния бюджет, централния към медиите или общинските бюджети също. Друга причина. Аз много често посочвам напоследък като основна причина, според мен, това е автоцензурата. Това е на желанието на... Следствие. Когато видим какво става в нова телевизия, там практиката да се цитират Facebook статусите на техния собственик се оказа доста проблематична. Тук не можем да говорим изобщо за свободни медии. Имаш един собственик, който е толкова близък до властта, че властта се опита да му спести едни 60 милиона по приватизационен договор. Да. Може ли този собственик да бъде критичен към властта? За морското... Да, за български морски флот. Да. БМФ. Може ли този човек да бъде критичен към властта? След като властта му е спестила 60 милиона, да. Ако държавата се опита... Мисля, че там много неща може да бъдат приложени. Много неща са интересни и могат да бъдат научени от постовете на Гриша Ганчев на тема футбол. Сякаш ситуацията в държавата може да бъде най-ясно разбрана между комуникацията Ганчев-Домощиев. От комуникацията Ганчев-Домощиев. Да. Какво имаш предвид? Имаше един пост на Гриша Ганчев, който каза, че ако се облага производството и търговията с амфетамини, Лудогорец няма да бъде този шампион, който е. Да. И това го писаха всички. Аз си го пропусна. Трябва да почна да го говориш за Фейсбук профила на Ганчев. Да, Фейсбук профила на Ганчев. Да, ще почна да го следя. Очевидно, това е един фронт такъв информационен, който да, също не го следя, понеже съм твърде заед да си върши работата. И пропускаме... Нали, това е друго болесно състояние на журналистиката. Ние, редовите журналисти, работим по своите случаи, особено когато говорим за разследване. Mm-hmm. И не гледаме работата на нашите колеги. Но пък редакторите и продуцентите в телевизиите това правят. Четат какво и да селектират информацията. И селектират информацията. За мен няма и грам съмнение, че и терасата на Пацо терасата, и къщите на родините на Карада, и ред други случаи, като Янаки Червеняков, за който не беше споменато, че разследване на пиво,
са взети от BTV, от Нова телевизия, директно от страницата на Биво. Просто няма откъде другаде да бъде взета тази информация. Тя присъства основно там. Всички до тук, които се вземали, са цитирали. Ние имаме една патологична медийна среда. Когато Янаки Червеняков е възстановен от съда и ние алармираме, че той е възстановен, защото е освободен умишлено в условия на допускане на административни нарушения. Акта му за освобождаване е миниран, така да се каже. Никой не обръща внимание. Когато Янаки Червеняков съди след възстановяването си Атанас Чобанов и Атанас Чобанов печели на първа инстанция делото срещу него, никой не го отразява като новина. Но когато Порожанов излиза в телевизионен ефир на Нова телевизия или на BTV и каза, ами той Янаки Червеняков е възстановен от съда, това вече е страшна новина. Нищо, че през последните 3 години ние сме публикували всичко, което е казвано. По този повод. По този повод и по този казус. Тръгнахме от къщите и частично апартаментите. Минахме през болестта на днешните медии. Да се върнем обратно ми се иска и да, така, да се ориентираме към приключване, защото вече гледам, че гониме половин час разговор, което е достатъчно за моя формат. Да. ДФЗ, Порожанов подаде оставка. Можеш ли на Прима Виста, предполагам, че въпреки, че не си се подготвил, защото, нали, не е такъв моя формат, да опишеш връзката между тези институции, нали, Министерството на Порожанов, Държавен фонд земеделие и Борин. Държавен фонд земеделие е първостепен разпоредител на европейски средства. Директора на тази агенция е със ранг на заместник министър. Да. Председателя на фонда. Да. Той има една относителна независимост от министъра на земеделие. Има ли пряка връзка Порожанов с тази роднинска кохорта около... Не задал ясно въпроса. Кой е, аз си признавам, че не го знам. По това време кой е бил шеф, от кого е зависил проверки, наистина работещи... В голяма степен от Порожанов. Порожанов е един държавен чиновник, който има една много дълга кариера в няколко различни министерства. Да. Ако не греши, е бил и служебен министър на финансите и не се ползва с особено добра репутация. Корупционни скандали около него не липсват. Възможно ли е тогава, да те вкарам в политическия разговор, ако искаш избягай, разбира се, възможно ли е оставката на Порожанов да е гнева на ДПС за осветяването и скандала около Карадая? Не, защото е ясно, че тази информация не идва от Порожанов. Все пак, Порожанов, той е първия бушон, който е, нали, на практика... Всъщност това беше последния гвоздей в политическия мовчик към този момент. Добре. Аз не мисля, че по отношение на Порожанов са взети всички необходими мерки. Ако ние живеем в правова държава, този човек ще бъде обект на едно обективно разследване. По мое мнение могат да бъдат събрани годни доказателства, за да бъде внесено обвинение срещу него. Повече от едно. Но това е моето мнение. И наистина последния въпрос. Чий скалп да очакваме на колана на Бивол скоро време? Нека да запазим... Тайна. Добре, да има съспенс. Нека да има изненада. Защото има какво да покажем. Както казвам, най-доброто предстои. Ние работим... Най-хубавото те първо предстои, да. Работим с идеята всеки следващ материал да бъде по-добър от предходния. Много ти благодаря за този разговор. Поглеждам, 29 минути. Драгите зрители, надявам се, не са били отекчени. И щом има новини още, които предстоят, най-хубавото, което те първо предстои, със сигурност ти предстоят и други разговори с Митко Стоянов и колегите му от Биво. Благодаря ви много и на теб, Митко, много благодаря.